Беше едно голямо предизвикателство да успея да вляза във вътрешния свят на героя, тъй като това е един човек, колкото близък, толкова и различен от мен. Един човек, който минава през изключително много крайни ситуации и в крайна сметка успява да мине през тях и да съхрани себе си по някакъв начин. Успява да се пребори за любовта си. Дано и аз успея един ден. Освен че е емоционална, е наистина човешка история, достъпна и си заслужава да бъде гледана не за друго, ами защото би оставил нещо в човека и би му напомнил, че наистина ние сме хора преди всичко.